По този начин за 3 минути превръщате колелото от... Какво го превръщате? За разлика от другите колела за баланс, които се предлагат на пазара, марки трябва да кажа, модели. За разлика от другите колела за баланс, които се предлагат на пазара, за разлика от... Какво беше, бе, Джон? Назначаваме ти за такъв спьор. Трябва да държиш, как скажеш това? Кюто. А кюто къде е? Кюто може да се сложи тук. Кажи къде не влиза в кадър. Малко по-настрани. Че да не гледаш надолу. Да, може да видиш добре. Ама кюто трябва да е тук пред мен, ама ще го четеш ли? Аз да ти го държа, ще го виждаш ли? А? Виждаш ли го така? Аз ще го държа по-наблизо. Защото погледаш ти е друга, да няма да е тук. Още му починах каза. Да. Как Кюто влиза ли? Не. Влизаш ли? Горе-долу. Предимството на GoGo Raider 7 пред останалите марки колела за баланс няма как да стане това. Така ще го науча изуз за секунда. Добре. Абе, добре, не може ли да съм зад кадър? Нещо друго. Така не е нужно да купувате на детето си ново колело, когато това му малее. Това. Нали това искаше? Тук по-добре.